И здравейте, приятели, аз съм Diamond Craft и днес ще снимаме в Гаро. И извинете, че малко лаги. И така, това ми е първият клип, който снимам на Гаро. Не, майка ти деба. И така. Който иска да се абонира за мен, да хареса и да коментира. И може да снимаме и заедно. Други предложения на други игри имате ли? Които да снимаме, да играеме и така. Който играе CSGO, Minecraft 1.6, да ми пише. И така. Клипа е 10 минути, мисля да е. И така. И сега в момента ми се агрейтва новия Windows и затова ми лаги. И пак извинете, че залагам, а така се заполучи сега в момента. Оп, оп. Чакарака. Не. Майка ти дева. Така. Тука. Какво друго да ви кажа? Ми предложете нещо, някой игра в интернет. Мога и после може да снимаме заедно там на в Minecraft, в сървъри, на оцеляване, на самостоятелна игра, на всичко.
Също трейдвам оръжие на CSGO. Ако някой иска. Опс. И това беше от клипа и довиждане. Сори, извинете, че не е 10 минути, ама с този лак не мога да играя. Баба.